началото на 19 век, сред спокойната английска провинция, се намира Лонгборн, домът на семейство Бенет. По онова време, бракът е най-важното нещо за всяка млада жена. Госпожа Бенет има 5 дъщери и мечта всяка от тях да се омъжи за богат мъж. Съпругът й, господин Бенет, е умен и ироничен човек, който наблюдава с тиха усмивка старанието на жена си. Джейн, Елизабет, Мери, Кити и Лидия, 5 сестри, всяка със своя характер, растат заобиколени от очакванията на родителите си. Разбира се, и самите момичета мечтаят за добър брак и любящ съпруг. Както всяко семейство, Бенет искат най-доброто за децата си. В един свят, където външният вид е от значение, всяко действие, всеки поглед е като част от пиеса. Под тежестта на строгите обществени норми, репутацията на една жена е крехка като листенце на цвете. Пристигането на богатия и чаровен господин Бингли и неговия приятел господин Дарси развълнува домакинството на семейство Бенет. Тази среща може да поведе до нови любови и трайни приятелства, но също така може да изкара наяве стари рани и конфликти. Сред този сблъсък на емоции, сестрите Бенет трябва да се вслушат в сърцата си. Те ще трябва да вземат решения, които ще променят живота им завинаги. Това е госпожа Бенет, майка на 5 дъщери и душата на всяко парти. Тя може да развесели дори и най-скучния човек. Госпожа Бенет има една голяма мечта – да омъжи всичките си дъщери за богати и уважавани мъже. Най-голямата дъщеря Джейн е истинска красавица. Тя е мила, грижовна и гордостта на майка си. Нашата история обаче ще се фокусира върху Елизабет, интелигентната и независима сестра. Елизабет е умна, забавна, но и много добра. Мери, средната сестра, е истински книжен плъх. Тя предпочита да чете в тишина и спокойствие, вместо да танцува по балове. Мери е срамежлива и обича да е сама, но книгите и музиката я правят щастлива. Най-малките сестри, Катрин и Лидия, са неразделни. Като всички млади момичета, те обичат да се забавляват и да флиртуват с момчета. Всички сме били там, нали? Скъпи мои момичета, запомнете, че най-важното нещо в живота е да се омъжите богато, казваше често госпожа Бенет. Богат съпруг е гаранция за щастлив и ухолен живот. Най-малката дъщеря на семейство Бенет, Лидия, беше лъчезарна като утринна роса. Винаги весела и енергична, тя обичаше да е център на внимание, като цвете, жадно за слънчева светлина. Но зад младостта и блясъка като петно върху бяла покривка се криеха и някои недостатъци. Главата на семейството, господин Бенет, наблюдаваше жена си и дъщерите си с мека усмивка и проницателен поглед. Сякаш се забавляваше, гледайки малкия им театър, но зад тази привидна резервираност се криеше дълбока обич към семейството му, особено към Елизабет. Всеки член на семейство Бенет имаше своите добродетели и недостатъци, но силна нишка от любов ги свързваше и им помагаше да се справят с житейските препятствия. Историята на това пъстро и жизнерадостно семейство тепърва започваше. Пред тях се разкриваха безброй приключения, любовни трепети, семейни драми и строги обществени норми. Слухът за пристигането на богатия ерген господин Бингли бързо се разнесе из цялото село. Красивият и богат господин Бингли се нанесе в своето имение Недърфилд. Госпожа Бенет беше във възторг, повтаряйки: "Каква радостна новина!" Господин Бингли най-накрая пристигна, придружен от сестра си и горделивия си приятел господин Дарси. Бингли се оказа приветлив и любезен младеж. Погледът му се спря върху Джейн. Господин Дарси, от друга страна, беше хладен, резервиран и мълчалив. Неговата гордост бързо стана тема на разговор сред жителите на селото. Тяхното пристигане внесе вълнение в спокойния живот на Лонгборн, събуди тайни надежди и завъртя колелото на съдбата. 5-секунден завсарла. Дарси е горделив, а Елизабет – силно чувство за собствено достоинство. Това ги държи на разстояние един от друг. Елизабет смята Дарси за арогантен и надменен, гледащ от високо на семейството и приятелите й. Тя не може да понася поведението му. От своя страна, Дарси е привлечен от ума и независимостта на Елизабет. Нейната силна воля го заинтригува. Връзката им е като сложен танц, едновременно горчив и сладък, пълен с неочаквани обрати и скрити чувства. Срещите им са като дуел, пълни с остри реплики. Пристигането на Бингли и Дарси разтърсва спокойния живот в Лонгборн. Елизабет е раздвоена. От една страна, гордостта на Дарси я отблъсква, но от друга, тя е привлечена от него. Мис Джейн и господин Бингли се харесаха от пръв поглед.
Добрият и чаровен господин Бингли беше запленен от красотата и нежния характер на Джейн. В началото разговорите им бяха плахи и колебливи, изпълнени с нервни усмивки, но с времето любовта им разцъфтя. Все по-често се чуваше смях, все по-дълго се задържаха погледите им един в друг, сигурен знак за разпалващите се чувства. На баловете те танцуваха валс и мазурка, красиви и елегантни. Прекарваха много време заедно, наслаждавайки се на компанията си. Любовта им беше очевидна за всички. Всички в Лонгборн вярваха, че Джейн ще се омъжи щастливо, точно както в романите. Госпожа Бенет беше във възторг и не спираше да говори за щастието на дъщеря си. Елизабет, макар и първоначално да беше скептична, започна да вижда искреността в чувствата на Бингли. Тя гледаше с нежност сестра си, надявайки се щастието на Джейн да продължи вечно. Но ето, че като тъмен облак, сянката на Дарси пада върху щастието на Джейн и Бингли. Загрижен за репутацията на приятеля си, Дарси започва да се противопоставя на връзката им. С горделивия си нрав и арогантност, Дарси гледа отвисоко на семейство Бенет. Според него, Бингли е прекалено наивен, а разликата в общественото им положение е твърде голяма. Накрая Дарси убеждава Бингли да се върнат в Лондон, оставяйки Недърфилд пуст. Джейн е съкрушена, сякаш е принцеса, свалена от трона си. Елизабет е бясна на Дарси. Тя е убедена, че той е виновен за болката на сестра й. В сърцето й се разпалва огън на гняв. След заминаването на Джейн Бингли, настроението беше мрачно. Точно тогава в Лонгборн пристигна нов гост. Казваше се Уикъм. Той беше чаровен и любезен млад офицер. Със своята приветливост и дружелюбност, Уикъм бързо спечели симпатиите на всички, а особено вниманието на Елизабет. Уикъм и Елизабет скоро станаха близки. Един ден, докато се разхождаха, Уикъм реши да сподели с Елизабет своята житейска история. Уикъм разказа на Елизабет как Дарси го е предал и ограбил от наследството му. Думите му разпалиха в сърцето на Елизабет силна омраза към Дарси. Тя започна да вярва, че Дарси е жесток, безсърдечен и егоистичен човек. Неприязънта на Елизабет към Дарси се засилваше с всеки изминал ден, докато Уикъм все повече я омайваше с чара си. Елизабет вярваше на всяка негова дума, без да иска да види истината. С всеки изминал ден, омразата й към Дарси се разгаряше все повече. Но зад очарователната му външност, Уикъм криеше егоистична и алчна душа. Той беше готов на всичко, за да постигне целите си. Уикъм успя да посее семената на съмнението и омразата в сърцето на Елизабет, което заплашваше да разруши връзката им. Надеждата за помирение между Елизабет и Дарси ставаше все по-неуловима. Циша 5 секунд. Всички са смаяни от неочакваното завръщане на господин Дарси в дома на семейство Бенет. Елизабет е едновременно изненадана и смутена, когато той я моли за разговор насаме. И тогава се случва нещо още по-неочаквано. Господин Дарси й признава любовта си и й предлага брак. Но вместо радост, думите на Дарси предизвикват у Елизабет още по-голямо съмнение. Неговият начин на изразяване, когато говори за нейното семейство, за общественото им положение и за финансовото им състояние, и се струва груб и арогантен, засилвайки неприязънта й към него. В предложението му не се усеща искрена любов, а по-скоро звучи като обида към нея и семейството й. Такъв, лишен от емоция и егоистичен жест, не може да докосне сърцето на Елизабет. Студенината на Дарси и прибързаното му решение, основано на предразсъдъци, са точно обратното на това, което Елизабет търси в един бъдещ съпруг и в истинската любов. Пауза. Отговорът на Елизабет проехтя като гръм от ясно небе, изливайки целия й натрупан гняв. Тя не само отхвърли любовта му, но и го обвини директно за неговата арогантност, гордост и неуважение към семейството й. Тя му припомни за болката, която е причинил на Джейн, и за лъжите, които е разпространявал за Уикъм. Лицето на Дарси пребледня. Шокиран от категоричния й отказ, увереността му се срина и той потъна в дълбока мъка и отчаяние. Едва след като чу гневните и остри думи на Елизабет, Дарси осъзна колко големи са грешките му. Срамувайки се и дълбоко наранен, Дарси напусна Лонгборн безмълвно. Неочакваното заминаване на Дарси хвърли Елизабет в смут. Думите му я бяха наранили дълбоко и дори грижите на семейството й не можеха да я утешат. Но ето, че неочаквано тя получи писмо, което щеше да промени всичко. Писмото беше от самия Дарси.
В него той се опитваше да се защити от обвиненията на Елизабет и да обясни действията си. С треперещи ръце, Елизабет отвори писмото и започна да чете. Всяка дума беше като ключ, който й разкриваше истини, за които не подозираше. Господин Дарси обясни защо е заминал толкова внезапно. Той призна, че е посъветвал приятеля си Бингли да стои далеч от Джейн, защото се е съмнявал в искреността на чувствата му. Сега господин Дарси съжаляваше за действията си и признаваше, че гордостта и предразсъдъците са го заслепили, карайки го да съди погрешно семейство Бенет. Освен това, господин Дарси разкри истината за господин Уикъм, че е безскрупулен мошеник, който се е опитал да измами сестра му за пари. Елизабет беше шокирана, четейки писмото на Дарси. Всичките й убеждения се разпадаха. Истината излезе наяве. Въпреки срама и съжалението си, Елизабет започна да вижда благородството и честността на господин Дарси. В спокойния живот на семейство Бенет в Лонгборн долита неочаквана новина. Най-малката им дъщеря, Лидия, е изчезнала. Говори се, че е избягала с Уикъм. Новината е като гръм от ясно небе. Бягството на дъщеря им хвърля сянка върху репутацията на семейство Бенет. Случката се разчува със светкавична бързина и става тема номер 1. Бенет са съкрушени от мъка. Господин Бенет не губи време и тръгва да търси Лидия. Дарси се появява като истински герой от приказките, готов да спаси семейство Бенет и да ги поведе към щастието. Той загърбва своята гордост и негодувание, за да се притече на помощ на семейство Бенет в този труден за тях момент. Като истински мъж, Дарси започва да търси тайно Лидия и Уикъм. Той пристига в Лондон, един огромен град, където човек лесно може да се изгуби. Там той открива Уикъм и му предлага пари, за да се ожени за Лидия. За да спаси репутацията на семейство Бенет, той е готов да използва всичките си средства и влияние. Ето това е истински мъж. Защото в онези времена нямаше нищо по-важно от честта и доброто сърце. Дарси показва истинското си лице, щедър и готов на жертви човек. 5-секунден турш. Макар и историята с Лидия да беше приключила, сянката на срама все още висеше над семейство Бенет. Елизабет беше раздвоена в чувствата си. От една страна, тя беше благодарна на Дарси за щедростта му, но от друга се измъчваше от собствените си предразсъдъци и грешки в миналото. Сърцето й беше разкъсвано от противоречиви емоции. А Дарси беше много променен. От предишната му арогантност нямаше и следа. Сега той беше сдържан, мил, истински променен човек. Беше осъзнал грешките си и беше решен да поеме отговорност за действията си. Съдба ли беше или просто случайност? Двамата отново се срещнаха. В един слънчев ден, сред спокойната красота на английската провинция, пътищата им отново се пресякоха. Въздухът беше наелектризиран, но въпреки неловкостта, между тях се усещаше особена връзка. Дарси, съкрушен от вина, намери сили да се извини на Елизабет за поведението си. Този път няма да има бляскави балове или помпозни думи. Дарси разкрива истинските си чувства на Елизабет, без да очаква нищо в замяна. Той е запленен от нейния ум, независимост и силния й характер. Същински принц срещнал своята смела принцеса. Развълнувана от искреността му, Елизабет приема предложението му за брак. Съдбата ги е събрала. Любовта им е преодоляла гордостта, предразсъдъците и ограниченията на обществото. Те се доверяват един на друг, уважават се и са готови да градят заедно бъдеще, светло и щастливо, като звездите на небето. Слънцето бавно се спуска зад Пембърли, обагряйки имението в златиста светлина. Дарси и Елизабет стоят хванати за ръце, вперили поглед в далечината. Тяхната история е пътешествие на промяна, уважение и дълбока любов. Заедно те преодоляха многобройни препятствия, от обществения натиск до собствените си предразсъдъци, и най-накрая откриха истинската любов един в друг. Сега, готови да започнат нов живот, изпълнен с щастие, те гледат към бъдещето с надежда. Историята на Дарси и Елизабет ни напомня за силата на прошката и красотата на истинската любов. Благодаря ви, че се потопихте в света на гордост и предразсъдъци. Ако историята ви е харесала, дайте лайк на видеото, абонирайте се за канала и го споделете с приятели. Вашата подкрепа е много важна за нас. До скоро и така! Докато нашата история е към своя край, нека си поговорим за непреходната красота и послание на гордост и предразсъдъци. Пътуването на Дарси и Елизабет ни учи на силата на разбирателството,
и ни показва как любовта може да ни промени. Въпреки че тяхната история тук приключва, тя ни вдъхновява и до днес. Благодаря ви, че се разходихме заедно из страниците на този любим роман на Джейн Остин. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате. Абонирайте се за канала ни и споделете видеото с приятели. Вашата подкрепа ни мотивира да създаваме още интересни видеа. Очаквайте ни скоро с нови видеа, в които ще изследваме нови истории, ще се учим и ще дискутираме заедно, защото всяка история носи своето послание и ни учи на нещо ценно. Не спирайте да сте любопитни и да мечтаете. До нови срещи в света на книги.